защото си извади кредит. Не вреде. Другите все по-често вадат кредит, за да отдат ново дома. Мало, мали примания и те вадат кредит. Вредат ли кредитите, за да се отде ново? Не, не. За кредит за отбор не е потребен. Зато що сиромашна държава, защо? Що друго да... Вредите си извади кредит, за да се отде ново? Нито съм вадил, не знам. Дали вреде или не вреде, али луди има, кредит си извадат за отмор. И после заглават и така. По мое не би било оправдано. Защо ли да извадам някакъв кредит за отмор и после да заглавам? Повече нямат пари. Вреде ли да си извада кредит за да се отмор? Кой како си сака, така си прави. Всекой си има нещо замислено.